Калояне, не бързай! Ще стане много топло, като пада. Ако се търкаля, може да се загрее. Да се търкаля. Други камъни. Въздух ли ако го пускаш? Да. Трябва да се стъпи повече. Героите как сте? Добре. Доволни? Да. Хареса ви? Да. Няма уморени? Да. Ти да видиш. Коя пещера бяхме? Р? Р. Ръжишка. Ръжишка. Я, влакчето минава! Това е товарен влак. Там същите извивки, както на реката. Да. Ние минаваме тук. Ето влакчето спря на гарата. Влака спря на гара Лакатник. Ниско долу до влаковата линия се вижда река Искър и пътя от Искърското дефиле. Ето и село гара Лакатник. Ниско долу може да видим висящия мост срещу кръчма Бъбрека, който минава над реката Искър. Стадиона се вижда на селото. Големият мост. А от тази страна виждаме ниското долу, в дъното, темната дупка, скалните венци и високо горе паметника на убитите комунисти
през Втората световна война. Те са великите комунисти. Убитите. Убити са. А ниско долу виждаме Васко, който се опитва да прави снимки от високо над скалният венец. А това са нашите герои. Калоян и Максим да седи малко по-назад от ръба. Максим малко по-назад от ръба. Виждаш ли какво става, когато не внимаваш? Това е. Край.